Здравейте, YouTube! Това е Minecraft Креатив и днес ще правим нещо креатив, нали? За размишление. Някакъв бар ще направим. Малко ми лаги, ама съжалявам. Тук ще направим една така, как да го кажа, пирамида. Това няма да е пирамида, това ще е блок. И така, че много добре ще се получи, както аз мисля. Така. Пробвал съм такива неща, много хубаво стават, особено и при мен. Така. Това ще е блок. Сега правим само основи. Нищо друго. Ето така. Сега тук ще направим цял басейн. Как да го направим? Как да го направя? Не знам. Вече се нервям. Да, ето така. И виж, така може да го направя. По-хубаво ще е за целия бар. Те са два бара. Едното е апартамент, другото е бар. И то може, като се направя хубави неща, да го направя вече официално завършен. Нали, как да го кажа официално. В сървър ще е публикуван. Така че много ще стане вече, ама така ще. Това ще е първи епизод на Minecraft Креатив. Аре, басейна тук да го направя. Така. Ето, че е басейна. Но не знам да прекъсна ли. Аре, ще прекъсна малко. И върнах се. Ето това направих, когато ме нямаше. И сега ще го направим малко по-така. По-хубаво. Ще използвам Wallswap. Слапсове. Така. Но малко ще ги поправим. Значи няма да е така, а ще е така. Оп, така. Така ще е. Ето така. И ще го прекъсна докато го направя. И върнах се, направих това. И може пак да прекъсна, да направим останалото в това. Да изкопаем той и той. И след малко се... И върнах се, направих това. Малко и това ще го оправим. И така. Защото ако беше още така, нямаше да може да се казвам. Трябваше... Така е плавно падане, слизането надолу. И тук ще е най-дълбоката част. 3 блока. Значи, това е едно блокче, най-плиткото. 2 блокчета. Средно и най-дълбоко. И пак ще паузната да го правя на вълна. И върнах се, направих това. И сега ще почнем да запълваме с вода. Или по-точно трябва да напишем give. Киречето. 9 и една вода.
Ама не така. Трябва ми 8. Ето. И сега трябва да запълним всичко. И почвам най-отдолу, защото да не се бъгва водата, да слагам после блокове. Много ще е гадно. Аз не понасям ти да ги оправям водата. Аз като я оправя един път, много мразя. Ето така. Правя всичко. Но сгреших. Ще го правя. Ето така. Но тук ми трябва още един блок. Така че тук не знам дали. Така. Малко ще го направим. Ето. Много хубаво ще стане. Ето почва и тук те са прави. Ама тук нещо вече стана работата. И сега трябва да правим всичко. Малко по-трудно ще е, но изнявам се, че така правя малко по-трудно. Къде е басейна, е готов. Не точно готов и ето го, басейна. И това е. Басейна е готов. Сега ще направим някои екстри. Да го махнем на блокчетата, малко по-екстри с глоустона. Къде е глоустон? Къде е глоустона и малко ефектите сега стават. По-хубаво ще стане. Тук вече е за професионални хора, които плуват хубаво. Шегувам се. Тук е за всички, които могат да плуват. Така. Ето малко по-екстри направих. Много хубаво стана между другото. И че ми поне 3 ще е първи епизод от Minecraft Creative. Ето, сега ще направим осветление. Така, сега не ми се снимаше на Minecraft целяване, но исках да направя Minecraft Creative. Малко забавате. Ето го, ма не ми харесва. И ще се върна като го направя. И вижте какво направих. Това ще е за епизода. И надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. И чао!